На фона на 15-та среща на БРИКС, 22-24 август 2023 година в Йоханесбург, Южноафриканската република, напълно естествено е вниманието на значителна част от средства за масова информация по света към тази среща и към самата организация БРИКС. Особено като си имат предвид няколко важни факта. Във времето от началото на нейното постепенно структуриране през 2009 година като БРИК, т.е. Бразилия, Русия, Индия и Китай, с добавянето през следващата година на ЮАР, Южноафриканската република, което на английски език е South Africa и затова става БРИКС, това формирование измина един значителен път в глобалното геоекономическо пространство. Друг такъв факт е предложеният дневен ред, включват възможностите за разширяване на формата, т.е. добавяне на други организации, както и създаването на обща валута. По брутен вътрешен продукт, измерен по паритет на покупателната способност, тази организация през 2022 година надмина страните от G7, т.е. развитите за кап страни, това са САЩ, Япония, Федерална република Германия, Великобритания, Франция, Италия и Канада, наричани често колективният Запад. От друга страна, на 15-та среща присъстват държавните глави на 40 страни, 15-та среща на БРИКС. Бяха подадени официални писмени молби за включване в този съюз на Аржентина, Беларус, Египет, Саудитска Арабия, Венецуела, а още 20 други държави се изказаха в полза на присъединяването. Всичко това свидетелства за значителните предизвикателства, пред които се изправя форматът БРИКС във времето и пространството. Тук е необходим преди всичко да направим един кратък исторически поглед в създанието и развитието на БРИКС. За да се разбере напълно какво представлява БРИКС, неговите проблеми и перспективи, трябва да направим една кратка екскурзия в историята на тази странна, бих казал, асоциация. Самото наименование БРИК, а в последствие БРИКС, е въведено в публична употреба от ръководителя на департамента на банката Goldman Sachs по управление на активи Джим О'Нил през 2001 година в публикацията Тухли на английски БРИКС за строителството на по-добра глобална икономика. Публикацията е посветена на търсенето и предлагането на оптимални инвестиционни стратегии за глобалния капитал. И от тук тези страни са така много добри за такива инвестиции. Самият термин БРИК, имаш предвид именно страните Бразилия, Русия, Индия и Китай, е изкован в кавички с леката ръка на индийката Рупа Пурушотаман, която участва като асистент и следовател в публикацията. Днес тази Рупа работи като ръководител в най-голямата индийска финансово промишлена група Тата. Като начало на процеса на асоцииране на БРИК, може да се разглежда срещата на външните министри на Бразилия, Русия, Индия и Китай в Нью-Йорк през септември 2006 година в рамките на общия дебат на Генералната асамблея на ООН, с което започва поредица от срещи на високо равнище. Първата официална среща на върха на групата БРИК е проведена на 16 юни 2009 година в Екатеринбург, Русия. На нея присъстват главите на Бразилия, президентът Луис Инасио Лула да Силва, на Руската федерация президентът Дмитрий Медведев, на Индия премиерът Манмохан Синг и председателят на Китайската народна република Ху Джинтао. Фокусът на срещата е подобряването на глобалната икономическа ситуация и реформирането на финансовите институции, както и как четирите страни биха могли да се сътрудничат по-добре в бъдеще. Има допълнително обсъждане на начини, по които развиващите се страни, за каквито се смятат и членовете на БРИК, биха могли да се включат по-активно глобалните дела. Със среща на върха в Екатеринбург от БРИК обявяват необходимостта от нова глобална резервна валута, която трябва да замени долара, а също така и другите валути на Запада. През 2010 година Южна Африка започва опити да се присъедини към формата БРИК. Нейното официално приемане стартира през август същата година. Окончателно ЮАР официално става член на 24 декември 2010 година след официална покана от Китай. През април 2011 година президентът на Южна Африка по това време Джейкъб Зума се присъединява към среща на върха на БРИК в Саня, Китай. Така БРИК се превръща в БРИКС с С на края, което именно означава тази Южна Африка. През 2011 година е създаден форумът БРИКС като независима международна организация, насърчаваща търговското, политическо и културно сътрудничество между страните от БРИКС. В рамките
На ежегодните срещи на високо равнище на формата БРИКС се вземат решения, които определено имат глобален отзвук. Такова, например, е постигането на споразумение на 6-та среща на върха на държавните глави от БРИКС на 15-16 юли 2014 година в бразилските градове Форталеза и Бразилия за създаването на нова банка за развитие, както и споразумението за създаването на пул от условни валути, резерви на страните на членки на БРИКС. Споразумението за конвенционален валутен пул, или по-скоро така наречен резервен фонд на БРИКС, ще има функции подобни на Международния валутен фонд, МВФ, което е глобалистка структура. Ако е необходимо, фондът ще предостави финансова помощ на тези страни членки на БРИКС, които изпитват проблеми с платежния баланс. По думите на някои международни финансови експерти и анализатори, с тези споразумения се създават основите на нова глобална финансова система, сравнима с Бреттон-Удската такава, където главни такива инструменти на тази система са Световната банка и Международен валутен фонд. На тази среща са подписани също документи за сътрудничество между агенциите за експортно кредитиране на страните от БРИКС и споразумение за сътрудничество в областта на иновациите, както и такива за формирането на мрежов университет БРИКС. От началото на формата БРИКС изминаха повече от 12 години, които се оказаха време, динамично и пълно със събития, които рязко измениха глобалната картина, такава каквато беше тя при възникването на БРИКС. Страните от този формат постепенно, но неотклонно увеличиха своята икономическа мощ. Някои цифри това отношение добре илюстрират какъв потенциал постигнаха те на своята 15-та среща в Йоханесбург, с какъв потенциал те пристигнаха. Китай е първата икономика в света по брутен вътрешен продукт, съгласно паритета на покупателната способност. Китай е и първи износител в света и се явява световна фабрика. Има един от най-големите валутни резерви в света, т.е. население от 1 400 000 000 души. Индия е трета световна икономика по брутен вътрешен продукт, съгласно паритета на покупателната способност. Притежава огромни млади интелектуални ресурси и е с най-голямото население в света от 1 400 000 000. Русия е пета световна икономика по БВП, съгласно ППС. Притежава най-големите минерални ресурси на Земята. Има най-големата територия на света. С население от 141 милиона е на девето място в света. Една от двете най-големи ядрени сили в света наред с САЩ. Бразилия е осмата световна икономика по отношение на БВП, съгласно ППС. Богата на селскостопански продукти. Има един от най-големите водни и горски ресурси в света. С население от близо 220 милиона жители е на седмо място в света по брой на населението. Южноафриканската република, ЮАР, е 32-та икономика в света по БВП, съгласно ППС. На 25-то място в света с 58 милиона население. Богата е на най-разнообразни природни ресурси. Общата площ на страните от БРИКС е 39 милиона 740 квадратни километра, което е над около 27% от световната площ, а населението й от 3 милиарда и нещо е 41% и половина от световното население. Бразилия, Русия, Индия и Китай произведат 40% от пшеница в света, което е над 260 милиона тона. Те заедно дават 50% от свинското месо в света, 50 милиона тона. Над 30% от птичето месо, над 30 милиона тона. 30% от говеждото месо, това е 20 милиона тона. БРИКС има най-голямата обработваема територия като територия обработваема звеня в света. Тук е въпроса, какво мотивира другите страни да желаят да се присъединят към този формат, към формата БРИКС? Несъмнено, трябва ясно да разберем какво обединява страните от БРИКС, толкова различни една от друга, намиращи се на три различни континента, защото така имащи понякога сложни и нееднозначни отношения помежду си. Отговорът на този въпрос може да се разбере през призмата на глобалните взаимодействия. Може да приемем, че исторически страните по света може да класифицираме днес на три големи блока, в зависимост от тяхната история. Страните на така наречен колективен Запад, чието ядро са държавите от Западна Европа и Северна Америка, макар че към тях могат да бъдат причислени и държави, които географски не влизат в тези два региона, като Австралия, Нова Зеландия и Япония. Това са страни, които в рамките на периода на така нареченото ново време успяват да поставят под свой контрол 84% от територията на света, превръщайки другите в колонии. До днес тези страни успяват в една или друга степен да доминират значителна част от глобалното пространство, а също така да налагат под един или друг предлог с помощта на различни средства – дипломатически, икономически, финансови, технологически, военни и други – своята воля на другите. По този начин използват своя полза различните чужди фактори и ресурси.
Страните от втория блок, това са страните от така наречения глобален юг, т.е. това са всички онези страни и народи, които са били през последните столетия подчинени територии, колонии, доминиони, подепечни земи и други подобни на различни държави от колективния Запад. Това подчинено положение в една или друга степен и в една или друга форма присъства до днес. В този смисъл, за много страните на глобалния юг, важен вектор в тяхната политика като ключов фактор, който да им осигури възможност за развитие, е да се освободят от мрежата на подчинението, която продължава да ги оплита до днес. Мрежата на подчинението от страна на колективния Запад. Изтокът. Този термин днес включва две държави. Изтокът, това е третия блок. Две държави, Русия и Китай. Първото от тях, Западът никога не успява да постави под своя доминация. Колкото пъти той тръгва по военен път да покори Русия, толкова пъти е принуден да се връща оттам, откъдето е тръгнал, с разбит нос. И няколко десетилетия да си ближе раните, но след като раните позараснат и спомните за това, че я бой се позабравят, Западът пак тръгва да си опитва късмета с Русия. Другата държава, Китай, след опиумните войни в средата на 19 век, във времето на така наречен век на унижението, Западът успява частично да покори. Имайте предвид, че до тогава Китай е най-голямата икономика в света, фактически превръщайки я в полуколония. Но китайският народ никога не успява да поставят на колене. След обявяването на Кенери на 1 октомври 1949 година, Китай като птицата Феникс се възражда и днес той е глобална сила. Фактически днес БРИКС е формат, който обединява изтока, геополитическият изток, с мощни страни от глобалният юг, като Индия, Бразилия и ЮАР. Стратегическата цел на този формат е да се противопоставят на опитите на колективния Запад да наложи мрежата на подчинени зависимост прямо изтока и да продължава да поддържа елементите на подобна мрежа на страните от глобалният юг. Несъмнено тази борба е трудна, комплексна и продължителна. Тя включва военни, икономически, финансови, технологически, дипломатически, политически, социокултурни, геополитически, геоекономически и други аспекти. Целта на тази борба не е унищожаването на колективния Запад, нито даже неговото подчинение или унижение. Целта е многополярен свят, свят на баланс, на сили и интереси, свят на дискусии, на размяна на мнения, но не на формиране на идеологии на омраза и фобии, на агресии и войни, на бомбени килими, на самоносачи и канонерки. Именно за това редица страни от глобалният юг желаят да станат част от формата БРИКС. Формат, който за разлика от глобалистските структури на колективния Запад, като МВФ, Световната банка, Европейският съюз и други, не осъществява намеса във вътрешните работи на другите, не налага санкции, не калкулира глоби и наказания. Споровете и дискусиите на 15-та среща на високо равнище на БРИКС, които средствата за масова информация на колективния Запад искат да поставят и да представят като противоречия, които раздигат формата, са доказателство за принципите на БРИКС. Кои са тези принципи? Първо, взаимна изгода, равноправие, ненамеса във вътрешните работи, постигане на единство чрез съгласие, а не чрез натиск. Бил той дипломатически, военен, политически и така нататък. Това са принципите на споделената съдба на човечеството, за което говори Си Цзинпин и Китай. Тази среща на БРИКС, която събра главите на над 40 държави, демонстрира, че тези принципи привличат много страни и народи. В този смисъл, БРИКС стои пред предизвикателството на времето и пространството, защото времето работи за тези принципи и те мирно завладяват нови и нови пространства. БРИКС е онази сила, която днес все повече и повече ще излиза пред света, ще заявява за себе си и ще привлича страни и народи. Благодаря ви за вниманието.